Здравейте! Да поговорим отново за представянето на Ливърпул. Червените от Анфилд продължават възходящата серия. Като заключение ще кажа, че до този момент, от началото на кампанията 2024-2025, това е кулминацията на най-доброто представяне на отбора. В една седмица побеждаваш основен си дразнител в Европа. И то заслужено, а именно Реал Мадрид. А 4 дни след това побеждаваш и основен си конкурент през всичките години Манчестър Сити. При това от към игра и пак заслужено. Разбира се, и те имаха своите шансове в определени моменти. Например, ако Реал Мадрид бяха реализирали дуспата, спасена от Калахър, ако грешката на Ван Дайк през второто по време в днешния двубой срещу Сити беше наказан от Де Бройне, но като цяло завършващия удар на гражданите днес беше обезличен от защитата на Ливърпул. Не бяхме сигурни въобще дали Холанд игра в този двубой, но може би контузията на Доку е дало отражение на цялостното представяне на Манчестър Сити. След двете победи може да стигнем до заключение, че червените цяло държат съдбата си в свои ръце. Що се отнася до крайното класиране в тази фаза от турнира в Европа, а именно място в топ 8. Там остават 3 двубоя, в които 3 точки ще са достатъчни за гарантиране на тази цел. Не искам да звуча едва ли не, че другите отбори, двубои не са важни, но като цяло ще е нужно да намалим тази скорост, за да извлечем максимума в Висшата лига. Защото ако в Шампионска лига имаме лукса точно сега да не победим или да излезем не с оптимален състав, за да балансираме силите с двубоите, които предстоят във Висшата лига, то в Англия всяка една загуба на точка ще акцентира върху самочувството на отбора. Ще има винаги едно съмнение за това, че Ливърпул е уязвим с представянето си до този момент. Показахме и доказахме, че това не е така. И това е причината да не налице драстична разлика между първия и втория или първия и Манчестър Сити. Ако в Европа имаме лукс да ротираме състава си и дай Боже и с него да победим, то в премиършип нещата не стоят така. И затова ще е важно гостуването на Нюкасъл и Евертън да бъдат взети, както и домакинството срещу Фулъм. А тук е и следващия двубой срещу Жирона в евротурнирите. Ако отбора не победи Жирона, но вземе другите 3 двубоя от Висшата лига, никой няма да говори, че не сме успели да победим испанците. Но ако победим Шампионска лига и загубим дори една точка в Англия, то тогава ще дадем шанс Арсенал, Челси и Манчестър Сити да помислят за нещо различно. С течение на времето нещата могат да се променят. Всеки отбор има ключови двубои, в това число и съперниците. Положението от цялата тази серия е, че до момента отбор от града на Битълс победи всички свои съперници, начело с изключение гостуването на Арсенал. И ако сложа чертата, може би ще се окаже, че този двубой е бил по-важен за Арсенал, защото определено в никакъв случай няма да е по-лесно на лунджани. Загубата от Нотингъм по-рано е това, което може да накара съперника да вярва, че може да се бори за Ливърпул и точно това не трябва да се повтаря отново сега. И на последно място, точно в този момент се чудя от кого да се пазим най-много или кой е точният конкурент. По презумпция, Манчестър Сити са основният разнител в премиършип. С оглед конкуренцията за първо място. Реално това е отбор, който след нова година влиза в цикъл от победи, но точно преди година си говорихме с познат фен, че когато един отбор загуби 5 пъти във Висшата лига, не е ставал шампион. А Сити до сега има 4 загуби. И като се замисля, нелогични, дори брутални загуби. Направо се чудя как е възможен отбор, който гледаш и се молиш да загуби само един матч, да го направи 5-6 поредни пъти. За Бога, те не успяха да бият Фейнорд, след като водеха с 3-0 и се чудя какво се случва. Но дали Манчестър Сити ще бъдат на това място и ще имат шансове след нова година, зависи основно и от двубоите преди това. Да не забравяме един факт, че Родри е контузен за цял сезон. И така е реално трудно ми е да преценя като цяло кой ще е основният конкурент. Дори в момента Челси и особено Арсенал да имат по-добри позиции, никой не трябва да подценява гражданите независимо от формата, въпреки че е логично един отбор след цели сезони да има спад.
Ще е интересно дали същите ще понесат и наказание заради нарушаването на правилата на финансовия ферплей, защото последствията от посредното ще имат драматични промени като цяло, които не могат да се представят за момента как биха изглеждали. Да погледнем Арсенал и Челси. Като конкурентите има 9 точки пред една. Това е прилична разлика. Но също така никога не трябва да отписваме тези два отбора, защото те извървяха пътя до тук. Единността е такава, каквато я виждаме, а именно втори и трети. Арсенал особено преминаха сложен момент с контузени играчи и единственото нещо, което ще ги спре е играчен подход в следващия двубой. И никога да не забравяме, че както и ние играхме с Арсенал, Челси, Сити, така и те имат двубои помежду си. И именно двубоите между тези два отбора, и евентуално наказание на Сити ще определят основния конкурент на Ливърпул за първото място в следващите седмици. И разбира се, представянето на всеки един отбор в следващите кръгове, включително и Ливърпул.